Добро утро! Ние сега тъкмо се прибираме. Минахме през магазина, оставихме първо Петър, после минахме през магазина и взехме някакви неща. Всъщност почти нищо не взех. Взех хляб, спанак, едни кърпи за почистване. Не, че нямам. Взех едни тези писки от Lidl с цвекло. Аз ги харесвам, никой друг вкъщи не ги харесва, така че трябва да си ги изям. Не знам как ще стане тази работа, но взех от тези шоколадов чипс с черен шоколад. Много го ползвам за десерти, супер много го ползвам. Ей, този кефир с ванилия ми стана любим. Откакто са го пуснали в Lidl, просто много го харесвам. Леко само има така аромати, вкус на ванилия и не е сладък, не е... Абе, супер е. Едни ядки микс с ядки сушени плодове. Едно сирене. Пилешко месо. Трябва нещо да сготвим. Не знам какво. И един прецел за Пепи, защото той след училище винаги е зверски гладен. Това е. Изпразнихме турбата. Сега да приберем нещата. Много си щастлива. Не. Какво, мамо? Искаш вниманието само за теб ли? Дай те цъмкам. Иска вниманието само за нея. Не. На теб да говоря, така ли, мамо? На никой друг да не говоря. Хайде. Здравейте. Почваме да вземем Петър и закъсняваме. И после съм си взела мата и ще ходя на йога. Да. Така че, ако мога, ще снимам нещо, ако не, после ще ви кажа как е било. Така малка промяна в плана. Прибрахме се до вкъщи, защото... Аз не знам защо. Просто има доста време до йогата, която е в 6:30 и аз ще се възползвам да сготвя едно пилешко месо и после направо ще ме заведат до залата, ще ме оставят. Интересното днес за този час по йога е, че ще бъде воден от българка, т.е. една българка води йога практики и всеки вторник, мисля, че беше, има тук в нашия район и имаш свободно място и се записах да ходя и ще видим как ще е. До сега съм ходила, но само при чужденци, при българи не съм ходила. Надявам се, че ще даже още по-добре. Но да, ще ви кажа как е минало. И така. Чакайте сега да ви открихна за една много яка, свежа, такава лятна напитка, която може да си правите, ако пиете кафе и обичате кафе. Сега вида и нямам да го гледате, защото я направих по обратния ред. Трябва, първо да ви кажа, това е кафе с тоник. Ето. Аз ползвам такъв Indian тоник, но когато работих в кафето, така правихме с такъв Indian тоник и аз затова такъв взимам. Мисля, че сме пробвали с обикновен тоник, нали, Миши? Да, той е малко по-сладък. Да. И трябва ви кафе и такъв тоник и лед, евентуално, ако искате. Но първо се слага тоника, нали, леда, тоника и после кафето, защото ако сложите първо кафето и после тоника, шупва и става пяна отгоре, която не на всеки би му се харесала. Тя спада, нали, обаче да. Първо се слага леда, после тоника и после кафето. И става много, много, много свежо. Може да потвърди Михаил.
Потвърждаваш ли? Да. Да. Ако искате, пробайте. Здравейте, добър ден. Вече е следващия ден. Вчера йогата мина супер. Хареса ми инструкторката, така да се казва. Инструкторката по йога. Хареса ми, да. Добре води практиката и смятам да ходя, когато мога да ходя. И така. Днес, до преди малко всъщност, имах посещение на моя позната, с която аз в един от предишните влогове, но това беше миналото лято, мисля, че ви споделих, че започваме да работим по един нейн проект. Тя имаше тогава намерението да стартира бизнес, но така малко се поталожи това във времето, защото тя си имаше нейни лични неща, имаше си причини, за да не го стартира тогава. И спряхме, паузирахме така работата, но тук преди няколко дни ме потърси отново и ме попита дали все още съм съгласна да продължим всъщност работа по нейния бранд. И днес беше вкъщи да изговорим пак нещата и да уточним процеса на работа и то най-вече начина на комуникация, къде ще се случва нашата комуникация, къде ще комуникираме целият процес. И беше така една приятна среща и аз много се радвам, че не се е отказала всъщност да го направи, даже напротив. И ми донесе... Нейният бизнес ще е бизнес с първоначално йога матове. И ми донесе мостра, която искам сега тук с вас да отворя пред вас и заедно да видим. Аз не съм ги виждала на живо, видях ги само на снимки, много добре изглеждат. Така, ние тепърва започваме работа по нейния уебсайт и въобще социалните мрежи, всичко. Така че те още не са налични, няма откъде да се купят, но се надяваме следващия месец да си пусне уебсайта и да започне да ги продава. Сега искам да отворя мата, който тя ми донесе тук пред вас. Да го отворим заедно. Айде! Само ви давам sneak peek на самата кутия. Това е нейният бранд, казва се Дама, защото Яна се събуди и до тук приключва моя анбоксинг. Той ще продължи до вечера или след като се върнем от Петър, защото чуваме да го взема след мъничко, така че до след малко. За вас. След малко, за мен след няколко часа. Така, всъщност имаме малко време още с Яна, така че реших набързо да го разопаковаме и да направим анбоксинга заедно. Така, то всъщност няма какво да се отваря. Тя каза, така, това е такава кутия идва. Бранда се казва Дама. Той е насочен към уелнес средите, self-care, йога, практики, медитация. Той е за хора, които медитират, правят йога, пилате, всякакви такива видове упражнения, които се изискват мат. Така, в момента идва така. Много тежи, между другото, не знам защо тежи толкова много. Уау! Ето опаковам в такава хартия. Много як цвят, хора, много як. Значи имах в няколко цвята, мисля, че са 4 цвята. Харесва ми на допир. А цвета е така опакован. Виж какво си имаме. Харесва ли ти?
Много е хубаво. Много е хубаво. Да, значи тук виждам, че е еко-френдли, ПВЦ и пластик фри. Няма лепило, няма токсини. Има инструкция как да се почиства. Не се плъзга. Тук има контакти. На пръв поглед ми харесва много. Чакай, мамо, чакай. Така. Късам го. Добре. Добре, ако може да видите, не знам как се вижда на камерата, но цветът е много хубав. Бежав такъв. Само да вижда дали записва. Добре. Записва. Тук от светлината въобще не знам как ще се види, но отвътре е ето така. Черен е леко с текстура, за да не се плъзга. И това е и логото брандиране, нали, естествено. И доста си тежи. Тук няма мърдане. Леле, значи качеството на видеото е много зле. Това е от светлината. Но добихте представа. Здравейте. Так му бях на процедура по биомикронидлинг. И говоря тихо, защото съм все още в сградата. Пък тук се чува много, а хората си работят. И в момента чакам да дойда да ме вземат. И така. Ето ме, червена, намазана с крем. Така е. Това е положението. Ще ви се покажа утре, сутрин. Здравейте, хващам телефона, за да ви покажа какво е положението 24 часа след процедурата. В момента не се вижда толкова много червено. Но кожата е супер опъната, много дразнеща. Определено се чувства некомфортно, но сега след малко ще се изкъпя, ще си измия лицето с вода и ще сложа тази маска. Ето тази, която ми дава козметичката всеки път след процедурата и това със сигурност ще ми облегчи кожата. Сигурна съм, защото вече сме минавали по този път. Може после да се включа отново, след като се изкъпя, ще видим. Нямам търпение просто да се измия лицето и да се сложа маската, защото не е приятно усещането със сигурност. Ето ме изкъпана вече. Това е положението. Малко по-добре вече се чувствам лицето. Нищо не се взех като диадема. Нищо. Няма как да вляза вече при малката. Абсурд, те се будят. Тя е без друго се събужда вече. Веднъж. Ето е маската. Това е. Да.
утро. Аз шепна, защото двете деца спят още. Искам да си измия зъбите на спокойствие. И просто за да ви покажа лицето ми на следващата сутрин. Тоест, един ден, това е втория ден след процедурата. Не е много червено, още е много пънато. Много. Още не е започнало беленето, но предстои. Това е. Аз преди малко станах, така че не ми обръщайте внимание на вида. Просто исках да ви покажа сега, защото после не знам дали ще се сетя дори. Да, забравя да ви кажа, че игличките се усещат все още много предобри и така. Много се усещат вътре. Да. Здравейте! Ние сме отново в банята, но просто положението е много опъната кожа. Ще спреш ли да мрънкаш най-после? Благодаря. Много ми опава кожата и трябва да се намажа с нещо и просто искам, защото искам да ви държа в течение за тези от вас, които се интересуват или биха се интересували евентуално от тази процедура. Искам да ви споделя всичко, нали, което то е супер строго индивидуално, нали, всяка кожа си е различна и не само разразнението, според мен, точно това казах на Михаил, че зависи от моментното ви, нали, състояние и хормонално и чисто от всичко, но при мен в момент винаги има раздразнение, винаги кожата е много опъната, винаги се усещат игличките, така и трябва. Няколко дни след самата процедура се усеща така допир вътре. Винаги се усеща сухота, дърпане и това са нормални неща. Имам чувството, че този път не е малко по-силно. Дай да се намажем с кремче, виж. И на тебе ще ти дам. Ето, че на тебе един крем да мажеш. И в момента аз мисля да се намажа... Не знам с този ли. С нещо по-мазно изпитвам необходимост да се намажа. А този е доста мазничък. Елизабет Арден 8 Hour Cream се казва. И е за такава... за раздразнена кожа. Нали, не е просто е така не е за всеки ден. Така че, мисля, че от него ще е окей, ако си сложа. Въпреки, че леко трудно се разнася, а пък тук е деликатен момента, защото кожата, както казах, е опъната и при всеки допир се усещат игличките, което за някой може да не е много приятно. Обаче имам нужда малко по-мазно. И така де, това исках да ви кажа. И да, така, определено сега се чувствам по-добре. Честно. Дори не ми опъва толкова много така, като правя. И попи почти изцяло попи. Това исках да ви кажа. Оставям ви сега, защото госпожицата не приема да говоря с някой друг, освен с нея, пък дори и с телефона. Чао! До после! Здравейте! Добро утро! Днес е втори ден след процедурата и положението вече е на белене. Може видите. То беше повече, обаче аз измих лицето. Просто забравих да снимам преди това. Но да. И то ще те първо започва. Ето тук може да видите кожата как е опънат. Вижте. Как е все едно е... Как да кажа? Да сте изгорели. Това всичкото ще се обели сега. Да, чуете Яна. Естествено Яна крещи. Всичко наред ли?
наред ли е? Да, и много важно нещо, когато почне да се бели кожата, е да знаете, че не трябва да я белите насилствено. Яна, може ли малко по-тихо? Трябва да имате търпението, силите и нервите да изчакате това нещо да стане само. Може просто да миете с вода време на време, ако много ви дразни. Ей така. Добре. Казах ви каквото имах да ви казвам. Сега ви оставям. Последните няколко видеа с цел до банята. Вчера цял ден съм чистила и готвила и вечерта имахме гости и нямаш какво да ви снимам. Така че се включвам направо днес, за да ви покажа. Просто игнорирайте ми вида. Но да ви покажа какво е положението. Не се вижда много добре, но много се луща. И това е положението третия ден след процедурата. Положението изглежда така. Лющим се, като гущери. Смеяме кожата. Да ви покажа какво правим. Не само да ви се включвам от банята и да ви се обяснявам за лицето ми. Петър има домашно и пише домашното. А домашното му е да рисува цветя. Вече е направил. Това е нов ли? Чакай, че не фокусира. Да, може да сложиш и тук още примерно едно дълго. Защото вижте са няколко по-дълги. Вече направихме вазата. Ето там. Сега прави това цвете, затова съм го сложила тук на масата. Аз правя видео ново от март месец, но без коментар. Да му дойде времето най-после. Имам още няколко видеа заснети, но не са обработени, защото до сега нямах никакво време. Не, сега има много, но се опитвам се. Добро утро! Откъде? От банята. Но искам да ви покажа петия ден след процедурата и какво е положението. Още се белим, но вече е съвсем малко. Този път се излющих доста. Бих казала, че най-много от всички пъти се излющих този път и ми беше и най-дискомфортно след самата процедура този път. Но доволна съм, да. Определено. Сега ще сложа кремче и събуждам Петър, защото не иска да става, пък е на училище. Хубав, приятен ден на всички. Днес е понеделник при нас, за нас, така че ако и за вас е успешна седмица, ако не е успешна седмица от тук нататък и до после. Здравейте! Ние се върнахме оставихме Петър на училище и както видяхте, бяхме в магазина. Пазарихме и просто реших и така съвсем спонтанно да ви покажа какво купих и колко пари ми е излязло. И да ми кажете според вас това добре ли е, много ли е, малко ли е, нормално ли е и примерно спрямо цените в България как ви се струва. Така, после ще ви кажа колко ми струваше и ще ви кажа какво си взех. Взех едно прясно мляко. Прясно мляко 1 литър. Да, 1 литър прясно мляко. Съжалявам. Да, едно веро. Голямо. 550 мл. Взех един такъв салатен микс. Колко грама е? 480 грама филе сьомга. Взех 500 грама губи, мисля, че са 300 грама.
2 Филаделфи по 165 грама. Едно кисело мляко, някакво ново с 10% масленост, 500 грама. Боровинки, 150 грама. Взех и такива hot cross бънчета. От време на време давам на Петър. От време на време. Яна, защо падаш постоянно? Стани. 2 моцарели. Всяка е по 125 грама чисто тегло. Едно грозде, 500 грама. И ванилова паста, 60 мл. Това е всичко. Ето това е всичко. И това ми струваше 31,68 паунда. Как е според вас? Как го намирате? Аз, откакто е въведено еврото, не съм си била в България. И не знам как вървят цените. Преди това си беше скъпо, сега само да се представя. Не, че тук не е. Тук също цените се вдигат постоянно и тук за тези продукти, може би миналата година съм щяла да дам поне едно 10 паунда надолу. Но да, не знам, кажете. Интересно ми е да разбера. Здравейте от нас. Здравейте от нас. В смисъл, хора, ние започваме да готвим, така да аз започвам да готвя. Поне ще се опитам да започна да готвя, поне нещо да си приготвя като заготовка. Какво? Не мога ли да говоря, мамо? Само на тебе мога да говоря, нали? Да. Така, ще гледам да съм бърза, защото до сега вече трети път записвам това видео и госпожицата не ме оставя да се изкажа, защото иска тя да е център на вниманието. Така че казвам ви чао, мисля да приключа тук това видео и започвам новото, тъй като е началото на тази седмица. Смятам, че е време да приключа старото видео. Казвам ви чао, грижете се за себе си, хранете се, за да сте здрави, движете се, за да сте здрави, бъдете добри. Обичам ви. До следващия път.